Здравейте на всички и добре дошли в мой YouTube канал Международен център Утринна зора. Аз съм мастер Сабах Фаят и съм професионален учител в много методи от изтока. В това видео ще отговоря на много често задавани въпроси към мен относно метода Рейки, който преподавам дълги години и в който съм обучила многобройни хора в цяла България и в други държави. Обучението в първо ниво Рейки е 2 часа. Може да отиде и 2 часа и половина, ако човек няма никаква информация относно този метод. Ако човек е подготвен за този метод, може обучението и да е час и половина. Лично аз съм от учителите, които си предавам на физическо ниво всички знания. Затова често пътувам в други градове, в други държави, да мога да си преподавам знанията както е редно и както аз държа на моят принцип на работа. Но обучението може да се направи на 2 пъти. Теорията може да е онлайн, но практическата част задължително човек трябва да е на физическо ниво, за да може да му предам енергийно знанията си, да си получи материали и сертификат. Системата Рейки е свещеното право на всеки човек. Не е задължително да има способности. Рейки може да се практикува абсолютно от всеки човек, няма значение каква професия има и какво социално положение и каква религия изповядвам. Рейки е лесно достъпна техника за абсолютно всеки човек, стига той да мине през обучение и да си избере своят учител. В Рейки първо ниво сеансите са по 1 час, тъй като енергията не е много силна в първо ниво и необходимо да е 1 час, да не е по-малко, може и да е повече. Всеки човек може да практикува Рейки системата, няма значение каква професия има. Както казах, Рейки може да се съчетава с абсолютно всякаква професия, с всякакви други духовни практики и включително и с традиционната медицина. Дори в Европа има такива болници, където човек избира как да се лекува, дали с традиционна медицина или с алтернативна медицина. Прекрасно съчетание с всичко. Системата Рейки не е религия, това е древнотибетско изкуство, практика за самолечение, философия, начин на живот. И хора по целия свят с различни религии, с различни интереси практикуват Рейки системата. Още от първо ниво ще се научите как да си слагате енергийна защита, как да снемате стрес и напрежение, как да чистите токсини и отрови от вашето физическо тяло, как да се справяте с негативни емоции като гняв, негативно мислене, притеснение, безпокойствие, ако имате агресия, злоба и завист. Ако имате повече въпроси, може да ме потърсите на телефона, който е изписан долу във видеото или на моята Facebook страница Рейки Сабах Фаят. Прекрасен ден!